И здравейте, аз съм про Clash и ние ще играем играта Clash Royale. Влязахме в клан, да Clash Army, то само аз станах и така. Това е първи епизод на мен. Да Clash нещо може и да е спрял, може да е почнал. Да по-скоро и затова ще може да играем Мога академията. Мога. Добре. Ето ни, ще старен сме. Inferno Dragon, както знаете. Ето, вижте има оферта за Legendary Chest, който е 500 джема, аз съм 30. Добре, така съм знал, че стане. Затова ето го и моят приятел Макси. Ще го направя козе. Но не съм лидер на клан. Но това е... няма нищо. Днеска е неделя, вие ще го гледате в неделя. Но може и да го пратя, не знам кога. Но ще ви покажа епизод. Да знаете, може и да снимам не само на Clash Royale. Може и да снимам и на други неща, освен на Clash Royale. И така. Да игра. Ще пускаме се това. И... не искам да падаме, защото преди малко като паднахме и малко стана гадничко. Чакай. Чакай, бе. Добре, майка, кой чака? Да знам. Вижте. Вижте. Вижте за какво става въпрос. И това ни... направо това е шегичка. Вижте, бе, хора. О, не. Не, Хок Райдър. Проклет да си. И знаете, аз не съм хакер. Ако така си мислите, не знам. Бам! Така може да стане за всеки с бомбата. Ето вижте сега. Това не е моят Tower, вижте. Може да е Z, но може да не ви трябва много да го взимате. Сега скелетната армия прецака всичко. Вижте. Тя им прецака всичко. Вижте този човек, той е Джоси. Някой се Джоси, да знам какво това. Не ме интересува. Важното е, че трябва да играем. И сега играем. Аре бе. Аде. Омага. Зарада тук много ни разяде Giant Skeleton. И това е лош. Това е лош. Така. Да ще убием. Това не се знае. Той има първи левел принц. Това не е ли за посмешище, бе? Не за посмешище, точно. Не е ли за малко подигравка? Не ме интересува. Лъжец.
Паднахме. Пичове, паднахме. Не. И значи така. Знаете, аз сега ще снимам малко по-малко, защото да снимам някакви огромни клипове по половин час, дето не можеш да... После аз нямаш време да видиш къде си отишъл и че не знаеш. Вижте, този Inferno Dragon трябва... Много хора така го пускат, но те не се осъзнават, че това е най-гадното комбинацията за тях, не за мен. Защото сега като взимат тавър, няма да има хубаво. А сега аз мога да направя всичко. Те вече нямат то направо. Не, честно казано, ако няма човек ако да пуска, то това си идеално. Не винаги е много изгодно за твоя еликсир. Защото някой му пък да се садне ти еликсир. Толкова не се садва ти еликсира, то чудото става. Бе, няма значение. Някой друг клип ще го пусне. Не, тя ще качва много клипове вече, защото намерих програма. Ама пизен. Аз мислех, че няма да ми стане на таблета, но... Да, то така и не стана, де. Но на телефона да ви казва, че става. И така... Само ще някъде една игра, 10-15 минути клипа, кратък е. Утре, ако не забравям нищо, може да направя чест опенинг на Clash Royale. Yes. И като казвам чест опенинг, може да се спечеля хубав чест. Защото то без какъв чест опенинг е. Вижте, бе. Вижте, Inferno Dragon е много просто. То е просто създание. И сега ще ви кажа защо. И даже и това. Този човек е безумец. Ако безумец. Защото вижте. Това не става да му вземам главен тавър. Това е безмислено. Това е гадно. Да ставаш човек да ти взема главен тавър. Дото аз не го взех вече. Еми, победа! Ту-тру-дут! Победа! И който се абонира и има желание, клана, сега ще ви го покажа. Отвървам този кръпан чест. 337 голд. 2 джема, Battle Ram, 22 миня хорда, 25 Fire Spirits и 4 хълва. Чакайте, секундичка. Ето, Flaming Skulls, това значи огнени черепи и ето този череп ето тук, е това, няма да се променя. И чакайте да апгрейднем мини хордите. И да знаете, аз съм да кажа, това е епизод 1 и чао!